Здравейте, YouTube, тук сме с Ванката, аз съм Лага02, няма да кажа истинските имена. Ей, харесвай ти тук профилите. Тихо там сега. Почва да правиш и ти клипа, че ма мързя, снимам за двамата и аз копая на колко купчета. Оле, Иване, аз съм бил спрял клипа на 15 секунди! Вече мина Добре, половин час. YouTube, ние сме най-тъпите хора в вселената, затова сега почваме клипа от начало. О, сега ти го почвам, ей, ланца, луци. Добре, почнахме го от начало. Добре, хора, мъкне! Най-тъпия блок в света. Добре, хора, от YouTube аз спирам епизода. Това беше първи епизод от нашия Survivor. С Малко някаква тъпите си име. хора. Да, малко тъпчи хора. И бъба, Моля ми пратиш клипа. ще се видим пак. Ай, прати ми клипа. Добре, мерси, че ми провери финала, Илянца. Нямаше защо. Чак патокс. Прати клипа. Колко гигабайта? Ми се е бъгнала яката клипа. Що? Тъй, разделил съм го на две части. И аз така. Добре, както и да е, YouTube. Мъква! То за PvP отивам да се сбия с някакви лайна, които ще ма потрошат от бой, знам го това. Я чая мъкне си вие клипа само. Ще си направя най-важните части. Не, той трябва да е горе. Как да си кажеш F1 и F2? Направя си меч. Да, си ги направя. Дали има PvP в този сървър, бе? Тука ли си, бе? Да, бе. Викам, дали има PvP в сървъра? А? Дали има PvP в сървъра? Не знам, аз се чух. Да. Да, си остава всичко сега. Те няма да убият ти две след един лев. Пано, бобър такъв! Ай, клипа е Той на май ни начува, бе! Да, знам. Той тук си бъбли като нормален. Warp? Warp? Нямам право да използвам тази команда. Ей, сега ти пращам клипа, его. Знаеш колко е памет? 16 гигабайта! Да. Ти що не взе голда, бе? Що ни взе года? Той какво играе, бе? Да, знам. Бобърска история. Чай, сега ще го коментирам. Warp Ще го коментирам! Фирм! Да. Браво, Уци. Я ще... Дигни ме. Айде. Да, бобър! Ла. Бах ти яката ферма. Аз теж съм най-якия в сървъра, бе. Си направи 1 милиард брони. Клип ли си снимал, бе? Да. А. Нали снимахме клип току-що, е? Аук старт 6 2000. Не, 1000. Не, 700. Абе, не знам. Какъв да е формата? Какъв да е формата на клипа? Как те, бе? С моето Movie Maker. Аз па Movie Maker. С моето... Както и да е. Как ще да е сега? С интрото. Ето, Грифи, бе! Грифи, бе! Майма му. Кой от циганин Грифи, бе? Грифи Енда. Че ти в Енда ли си? Как? Ами напиши спаун и Енд Ферм влез. Там има яки работи. Я? Къде има Енд Ферм, бе?
Спаун и не иди отстрани, трябва да се покая ендферм. Къде? Енд! Или Недърферм. Недърферм ли има, бе? Не. Ами Има тога. Недър портали май. Айде да идем в енда. В енд съм аз. Къде го това Ендо е лянца? Ендферм пише не иди. Какво пише Никъде. тука? Хърб, шоп. Да. Лапто Енд. Аз търся портал. Де си е? Къде си е? Там горе. По-точно долу. Аз виж къде съм. Няма как да те видя. Добре, много ми залаги. Ще си спра координатите вече. Координатите. Как се спираха? С F3 е. Добре. Къде си, бе? Тук съм на спална точно. Аз не съм на спауна. Ми? Спаун. Не мога да използвам спаун. Да, бе. Оправи се. Виждаш ли ма? Не, на Енд спална е. На Warp End Firm, бе. Спаун напиши. Чай, че тук бия един ендермен. Пак. Маш ма убима. Къде си, бе? На Енда. И нещо имаш ли? Нещо имаш ли в тебе? Да. Кво? Няма там. Де знам. Ай там. Сега ще спукам от бой. Лево. Ай, спри, Той бил един. На тия работите. Това цигани. Давай спаун. Чакай. Чакай, че пак почна иска втори бия. Идваш ли, бе? Аз си губя Виж времето го, май. кой негро е, Там до той, дето отиваш в енда, има отстрани едно друго. Как влезе то стана, бе? Тейко. Ендерферм. Да, аз съм там. Долу обаче слязох. Аз се кача сега горе. Тейко. Отиваш там да се биеш с ендермени и ти да, левел. За какво си влязал вътре? Ти... той не си ти. Аз не мога да влеза. Това виж го как се е гришнал мазно. И аз влязох, супер! Как? С ендер перла. Да, Над една. Пак аз не мога вляза. Те падат от 1 милион метра. Дайте ми един ендермен да убия. Там има един. Аз го убих. Не, той ще се телепортира. Майка видео. И ендермени. Майка. Аз съм 22 лево. Аз съм 0 лево. Май ще умра. И на теб ли ти взема кай? Горе съм, бе. Я вижде съм. Аз съм на спална. Иване, я съпортни, бе. Че съм на няколко сърчета, Телепортирай са. То до енд ферма съм. Аз съм горе. На енда ферма. На енда ферма. На ендерман фермата, бе. Гати якото, бе. Много яко са ги гличнали. Аз май щупих ендер фермата. Аз щупих ендер фермата. Фак, аз нямам повече тако. Ендер пер. Ме е страх да не ме убият. Иване! Аз се качвам някъде нагоре, Пак съм! Какво? Как да си скрия сега? Добре, аз паднах от света. Пиши ми, че съм в сървъра в момента. Пиши ми, че съм в сървъра. И ти си в сървъра. Не съм. И тъй. Я ми Да. дай ябълки, молята. Молята. Над една. Моля.
Те са ми 2. Аз имам лък. О, сега как се пише, бе? Kit Tools. Да, взех си 27 ябълки, ети малко. Аз имам 0 парици, ей. Аз май нямам. Моне. 0 парици и аз нямам парички. Париците, снимаш ли, бе? Не, Добре. снимам. Верно ли? Да. А ти само етапиш. Не съм май тати. Убих ендермена с... Ай, бе, човек, трябва ми експириенс. Май не са тука, бе, говньо. Пускам мисия към тасята. О, я ми дай първата. На кое, бе? За към тася стои. О, аз... Забравих. О. Да пратя имейла. Fuck you, bitch. Чакай, сега ще го потърся. Абе, по-после. Сега не ми се Не, занимава. не, сега. Не. Не, да. Абе, в клипа няма да ти я пратя. Да. Човек, много мързи, не може ли повече? Не. Може. Чао. Не. Аз ще затворя. Не! Възикам се, бе. О, Негър! ендермен. Негар! Тук има ендермен и вземам и експириенса. Чай, че като ти кажем негър стана много такова е. Стана много нацистски. Расистски. Клипа. Циганистски клипа. Те ендермени, що ма бият, бе? Колко хиляди милиона километра ми е клипчето е. Аз съм го правил половин година. Добре, аз слязох долу нарочно. Сега ще намеря Google Хранчета. Camtasia Studio окей. Ай, махни, бе! Ще прибия, бе! Ще прибия. Ай, махни, бе! Аз стига, как можа към тази студио сега се затвори? По време на обработката ли, бе? Ти такова? Ти кодът ли тя? Да. Ами, Ама няма да го кажеш на никой. какво ти е юзернеймчето е? Как те, бе? Как се пишеш? Аз ли, бе? Името ти как е? АПП-Н Апа... АПП Апа-па-па-па-па-па. Две пъта. Главна буква А ли? Да. Малка П. Да. П. Главно на Ти? е .com. То е името, не им. Те добре. А кода? Не, кода, давай го там. Дадох го и куртана. Даде ли го? Даде ли ти нещо? Тури го е. Тури го. И какво стана? Чай затворя към тасята и ако... Оф, варп, спаун. Стана ли ти? Не. Ох, друг ще ти дам. Името какво е? Не ти трябва никакво име. То става ли? Код ли? Да. Аз ще ги напиша всички ти. Пробвай втория. Чай ми, то ми... Мъстенц... Ами то няма име, бе. Абе, напиши някакво име, бе. Какво да напиша? Не знам, давай там кода. Абе, някакво име, бе. Може и твоето да напишеш, ама... Ми гледай какво ми пише. Will Aren't... Спри да спамиш, бе. Абе, наспомних ти кодовите, всички ти, бе. И тук ми пише International някакви глупости тук. Добре, сега ме остави да си оправя недъра или там където ще ходя. Много ми лаги, бе.
А, не! Махни, бе! Сега са нервя. Защото трябва да се изтрия клиповите. Да ти затворя ли искаш, просто ми кажи. Да. Добре. Не девай. Добре, скайп. Бива ли такива работи? Вече за той мога ти затворя, нали знаеш? И колко общо гигабайти? 24... 24 гигабайта е изтрити. Какво? 24 гигабайта са изтрити. Ти къде намери Nether портала, бе? На спална. Аз не го намирам. А ти тъп ли си, е? То с табела е там турена. Ама табелата къде се намира? На Недар портал. Nether портал. Дали ще ме портне до 20 часа? Де съм? Той си Има спана на някакво много шибано място. Ое. Кефи май. О, не, трябва да се трия Майнкрафта. Що? Как се триш Майнкрафт? О, шит, паднах в лава! Не в лава, а в огън. Сочно ли гориш? Махни, бе! О, да! И не шибаните ждот да ме издат. Виж, ай! Не шибаните ждот да ме издат така. Иляде, узия шибаните ждот да ме издат. О, фаш саппортна при ендермените. Иване, може би ще ти изтрия името от клипа. Фак. Как да ги избяте с ендермени? Ендермени в Недъра, е. Аз съм на енда. Ти знаеш ли, че навсякъде мога да се спамни ендермен? Стига да е високо мястото. Трябват ми диаманти спешно. Момент. Охо, пич. Я чакай малко, чакай. Чай са. Мисля, че клипчето вече добре става. Иранчо, Да. ти на Камтасия, като направиш клипчето, кое избираш? Как те? MP4 онлайн, MP4 Only Hub 720 там. Абе, дам си на HD качеството и толкова. HD, дет пише MP4 Only Hub, там глупости. Да. Добре. 19. What the fuck? Ти бе. Ти бе. Колко ли години ще се качва в YouTube? Какво? Колко ли години ще ми се качва клипа в YouTube? 20 минути най-малко. Ти какво правиш? Бие ендермени ти казах, бе. Аз не съм си спрял клипа. YouTube, виждате какъв съм бот, не мога целия един ендермен. Да, знаем. Да, за теб знаем, добре, сега там си мълчи. И почти съм 30 левела. Какво се прави с ендер перлите, бе? Пенри. Ей, хора, напишете в коментарите какво се прави с тия ендер пенли. Вау, лаги като... Я ми сметни колко е 13 плюс 16.
Сега такива чак па трудни задачи не смятам. Ай, кажи де. 29, 29. Колко ми е и левала? Ба, аз ходя като някакъв робот, бе. Я кажи Ти сега 15 плюс 16 колко е? Три. Не, 16, 17. Какво? Я кажи 17 плюс... Не, 17. Ако искаш да 17 кажеш. плюс... Не, чакай, бе. Гледай, чука, как не мога да смята то? Първи клас го връщам. Не, бе, аз си смятам ендер пелите, бе, купак. 1 плюс 1 там. 19 плюс човек, кажи 16. колко Я ми е сметни 1 колко е плюс 19 плюс 16, бе. Аз тук не съм ти калкулатор, Сетна ли хол? Не. И аз! Ма верно ли, аз сетнах. И аз. Вау! Вау! Има спална под земята. В сървъра ли 20. си? Виждам Иванчо. Има спална под земята. Това е историята за мен. Историята за Кайлю Педала. Как му беше името, бе? Кайлю... Не знам. Рашид го поства той. Тан, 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 тан. Аз пропаднах от недърата и че нямам никакви материали, дай ми дърво тук. Какво? Давай дърво. Нямам дърво. Давай. Няма да чакам 5 часа, ще набия стоягата, я гледай. Искаш ли аз да започна? По-точно, искаш ли да майна отреса? Не. Ето и ме заплашването на мене. На колко купчета сме? На 8. Сега съм на 9. Ще търся диамантчета. Иване? Котката ти мялка. Да, и аз нямам котка в момента. Тя умря. Ай! Пускай ми викаш. Ба, помисли си, че котката ми мялка. Тихо там сега. Той други хора не ги засяга. Аз нямам котка. Лъжи то Рахит. Рашид, а не Рахит. Рашид. Па и не съм аз Рашид. Рашита! Верно ли, че брат ти е бил Зохан, бе? Какво? Първо нямам брат и не знам каква тази циганска дума. Какво викаш? Първо нямам брат и не знам каква тази циганска дума. Зохан е филм, бе, идиот. Аразохан. Най-новия цигански сериал. То се разправя за теб и баща ти. Сега, не се обиждай сам. Чакай, бе, аз забравих, ти май нямаш и баща. Нали? Тихо е, расист. Не, вярно. Вярно ли? е? Не. Ама ни таз... Ни та лайпа... Ни тапе щях да... Не те лайпам. Ни та май тапе, имаш ли баща? Давай. А, Всеки ме пита този въпрос, не си виждал баща ми, айде, няма баща. Еми, аз в сравнение с теб нямам. И какво направя, съжалявам се. Какво смешно каза? Не знам, що ме съжаляваш. Казах. Диамантите са зад мен, Иване. Къде ще е? Ето пак с X-ray, браче. X-ray рач. Ти си по-забавен и от двугърба Камила, бе. Ай, ти къв дядо. Дядо, бе. Къв лав издаде, бе. Love my dust. Love my dick. Ако намериш диаманти са за мене. Не, редстоунчето ми. Дай ми редстоун. Нямам 5 редстоун, хора. Я гледаш ли? Чакай. Те най-лесно са хаби редстоун. Та пак, за колко хабиш, бе? Ти си мой редстоун, мога си го сира колкото си искам. Ай! Аз не, че какво те умря? попитах. Кръв! Тече ми от носа кръв. Да, на Миро цял ден му тече и она тъпата ни го пусна. Какво направя, брат? Осветих ли ти се с червено? Те ми лагна, че... Той ти е слаб компютъра. Събирай златото. Ай, да не е твоята брица. Ай, мръдни са, бе!
Давай. Давай, негро! Чакай, че се блъснах стената 3 пъти да де видя. А, не! Ти тъп ли си, бе? Не. Не. За какво го правиш надолу сега? Ти тъп си или да? Не. Поред теб не виждаш ли, че купа айрон? Не можах да таглична. А, злато! Дай го на мен. Да си дошъл. Дай го да го нося към къщата, бе. Аз го нося, бе. Аз вече съм го взел. Колко си щяла да ме засипиш, бе, брат? Нормален ли си? Ти да ме убиеш ли искаш ли да се помайтапиш мене? За помайтапя. Да се помайтапя, исках да кажа. Ти след малко като ме убиеш с меча ми вика, че се майтапиш. То тук не е PvP зона, бе. Ти ако не са май... Ти ако тако... Ти ако не са май напише, ама ме убиеш, ти ще ме кормиш, бе. Нормаш. Ще ме накормаш, ей. Расисти! Расисти! Ти за Хитлер ли си, бе? Луто си, бе. Защото аз нощи видях, пуснал си мустака, опънал си палатката до Хитлер. Е, те си разпрати за една цигара, как сте обиждали. Янчо пак се гледа в огледалото. Ама си намираш начин да ме затапиш, мая. Да. Аз съм тапа, какво искаш? Да, като се сложа в газа и почва да тапи. Си там поне. Оф, Моля Иване. да си там. Не рекламирай фирмата. Мото. С диаманти! За мен. Не, те са два, бе. Ей, за мен. По За за мен. всичките. О, Редстоун. Моята душа. Според теб Да колко тая- диаманта намерих? 18. 6. О, 3 на 3 делим. Не, всичко ще наше. Си ползвам каквото си иска. Сега си представям си направя 2 кирки и ще го заколя. А, мани с тези кирки диамантини, бе. Аз по-добре карам на кожени брони с една кирка айранка, отколкото да хабя На диаманти. кожени. Да, На кожен караш. да, на кожени брони. А, айрон. Какво? На кожени брони. Аз чух на кожени промки. Я донеси материал. Я направя една печка. Аз тук обирам рудите, ти тук по 5000 руди за тебе. Да, аз не ги виж вземам какво съм нарочно. събрал. Так и една съм събрал редстоун. А кой левел си? Втори. Гледай го. Сляп ли си или да? Оф, отивам до холма да се разтопя. Вече имам стак и 11. Аз отивам до холма, стой там да се портна до тебе. Аз обирам торчо и тук. Като няма какво са прави. Такъв е живота. На трите Илянчо? мечки. Да. Илянчо? Илянчо? Да! Иляне? Не! Гледай, пак вика не хора. Ама Иване, ти ма Не, караш. те Ти си много гаден. Що? Щот ма казваш да карам не. Щот ма караш да... Що пак казваш да карам не? Так български. Знам ни български. А? Не знаеш ли български, бе? Аз чух. Знам не български. Аз ти казах, бе. Човек, Знам не български. ти си толкова подъл измамник, мошенник, мирис. Уя, беби. Его, пак се почна. Аз гася. Не, спокой се, че не дай такива драми чак. Не сме в турска сумка. Какво дали сме? Не сме в турска пунка. В тръскана сапунка. Не сме в тръскана сапунка ли, бе? Турскана сапунка, да. Не сме в турскана сапунка. Написали там, дете имахме, пишем по литература за пенка, ня. А, не. Там ли беше, бе? А? Беше ли там, бе? Кога, бе? Дете писахме за пенка. Какво правила? Чули оня новия Николай? Чули какво каза? Какво? Че умрял, мържи. Да. Учи карта. Как му я повтаря 3 пъти, бе? Кое? Класа. Ай, повтарял един път, е. Кой ти каза 3 пъти, че я повтарял? Той.
Иван повторяча ще наричаме вече. О! Аз ли я съм повтарял, бе? Баги, ей, тук си пропуснал една... Дява тук, бе! Чакай, байгош. Мършо, намерих 5 диаманта. Да. И така лъжи като цигани. Е, ще пратя клипа. Няма, да пса. Знам, че не можеш. Отде значи на там няма. Я виж 7 диаманта си пропуснал. Нищо. Нищо. Аз със той ще направя едни брони, бе. О, но искаш. Си направя Пако? един нагръдник стои. Ако биче. Аз се отдавя до да е излезе от тук, бе. Да ви са. Не ми трябваш. О, лазурит. О, злато. Ба, ти ги намираш, аз пак тук като някаква картица ти намираш. Ти си пано бобара. Ай, муква е була. Пано после ще ми се разсърди. Да, де. То още ли си прикава там с духочетата? Усещам, че не само на мен ще се разсърди. Не, нищо лошо съм казал. С духчета така е. Ба, аз съм краля на Редстоун, аз освен Редстоун нищо друго не намирам. И аз те. О, да, само 18 000 диаманта, 250 кила злато и 2 Редстоун, нали? Аз редстоун не съм намирал до сега. Аз го Да, пропускам не си го нарочно. взимал. Да, ти се правиш, че не го видиш. Да го събираш зад газа ми. За какай зад газа. Ами добре, аз за сега ще ма баннат след 2-3 часа, усещам го. Що? С третото си чувство. С третото си хачи? Иване, Ой, къде си? на спирта. В колко часа ще се срещнем на спирката? 12:30. 12:30, ли? Половина, да. Мгм. Добре. Плюна вина. Абе аз за какво си правя тук тези дупки? Като то е само 7 лазурит. Ба, аз май няма имам място. Май. Някакъв продава 1100 кабелстон. Cobblestone. Cobblestone. And for your wins gets me. Абалка, дай тук абалка. Каш ли абалка? Не. Ама верно е. Да, Само- всъщност искам ябълка, дай. Ела. Майка по теб. Ще се глична. Майк, fuck you. На. Лошо момче. Колко А, ябълки ми да. даде, бе? Не. Не. Изгубих си съвсем една ябълка. Съвсем не. Аз ще да до хома, май ще се портна след това. Съпорташ, аз ако не ти отговоря. Верно ли, че с Никол сте били гаджета, бе? Коя Никола, бе? Щупи ми се кирката, бе, брат. Амри файна. Варя питаш, гаджето ми измислено от теб. Да, Никол Цанкова. Ай! Варя питаш Доротея. Оле, май не съм Гаджето стал. ти. Да, 100 кг кит. Какво там се казва на български? Тук има... Не са да си обира редстоуна поне. Не стига, че взе всичките родини, ти си нахален. Ей ти редстоуна зад тебе, бе. Нищо. Аз те съм цъкнал и ще копа само направо. Не ми пука. Какво стана, бе? Нещо се глишнах и видях лава. Аз видях вода. На 2 пъти вече. Лава, вода, мисля, че. Нещо тако. Я обира айрон след нея, го видя. Тя ма посипи да видя той. Да видя къде има диаманти. С квота посипя, бе. Кажи го. Да, сетих се. Спри се за едно място, бе. Чакай само. Тук също има айрон. Тори торчето тук тъмно като гъсти. Ти щупи редстоун торча, бе. Тук е стон торча, брат. Абе, брат, аз съм болен мозък, ти не знаеш ли до сега, бе? Запри се сега. Чай, момент. Я ми дай малко от той, бе.
Разкишеното. Разкишен. Я обирай тук. Зад мене. За какво ми е той? Айрон ли е? Та с Айран не видях, ама айде. Ай сега О. съм радни. О, да. А! Е, тук повече. Чакай бе. Кое? Я ми дай от уми. Я да, аз да си го сложа, че ти тук си много саката работа. Не те. Ама не са, ето специално за професионалисти. Ай дай малко ябълки, че умирам бе. И тога. Мате ябълки и вино. Пак, о, Ай дай ми едно такова бе. чакай. Аз ще ида глична сега. Fuck off! Чакай. На Survivor викам да... Лазурит. Бра, аз тук се трепа. Тук се слага. Пано още ли си прикава? Сигурно. А ти стига си му се подиграл. Фак! Ще да умра. Я ти си застани, бе. Мен не ми Аз дава да мръдна бе. И аз съм айни от тук бе. Аре, бе! Оф, то ти са праши с писта, бе. И сега Мани са кошмар. от тук бе. А, бъгнах се. Я, чакай. Я ми дай от тея. Разкишаните. Разкишани. Кишавиците. Аз продължавам напред. Като воин. Ай, Иване, умирам! Диаманти! Диаманти! Умирам! I'm brief воин. Сега си взема. Къде са те с диаманти бе? Каза ми. Разкарай се, бе, коч. Той поводява Диаманти. по редстона. Ти още ли снежеш, манги? Аз виждам напред лава и вода. И лазурит. Намерих. Е, как е стои? Как е с другичката? Ами малко съм пиян. На трета степен четворка дават, ама айде. Какво? Е, но математика е. Претоварва се. Да, претоварвам се, аз съм най-отличният в класа. Да, най-двойка джия коса. Ай сега не си разказвай за личния живот тук. Дева. Я ми да лайка, негър! Нищо YouTube, виждате ми паролата, ама не знаете кой е сервера, кефети са. Да. Вижте, около циганче тук умра палата. Не съм умрял, бе. Ма щеше. Ако не бях, Това пак е доказателство, Лян, колко е саката. Гласувайте! Да или за Бойко Борисов? май с този Бойко някакъв си там, някакъв. Баш, он спава под земята, бе! Бас смутаната. Че когато му закопа, нали? Я щупито и блок, чове. Защото нямам кирка, моля. Ей, въобще не са подроди за мене. Fuck off, bitch! И как се слага тайничко блокта. Спи, бе! Ще излезеш ли? А къде си? Излези от сървъра ли, бе? Не, Ами? няма така. Какво? Няма така, бе! Какво направи, бе? Нищо. А къде си в момента?
Е, мачка. Ама аз ще ти откопая, бе. Махай се, бе. Ало, О, какво стана, бе? нищо. Що? И... Накрая се задъвнеш. Я чай пас със сейфа. Майка ти. Няма са глишвам тук. Аз пюела, е! Изчакай пром да се глична, бе. Хо. А, под земята ма спадна, бе. Да, зна. Много смотано. Що? Защото не мога излеза. Ще ми се щупи след малко кирката. О, е. Така ми харесва. На теб като ти харесва тъй, на мен пък е тъй. Чай, фак. Полаги ми яката. Фак оф. Лица каша ма за огради тайм. Няма, спокойно още. Няма. Ти после малко викаш. Е, те ще е много яко. Само че да е от дърво. Как ще е яко е? Е, те, бе. Добре, ще го направя. Що го бутна, бе? Нали искаш от дърво? О, забравих златото, бе. Ти май мъчиш да ме убиш, той. Ай. Добре, YouTube. Може би това ще е за днес, забравих. Да, Махай са, да, махай са. Ти се махай. Слиза в стената, еля не. Да, YouTube, да слизам от сцената, както това казва нещото тук, къде живее с мене. Ако искате да снимате с нас, пишете на нашите скайпове, аз ще ги оставя под линка, може би и фейсбука на Иван ще оставя. Ай, май. За базици. И така за днес. Мале, Елянчо, само да се кача клипчето и ще ги. Моето е, че